Така, кой е зумбата, Гери, ми кажи? Зумба е най-добрият начин да избяга човек от стреса и да изгори някоя друга калория. Който ми е опитал, може сега да се включи. Ето, това е целта на тази вечер. Значи, моля ви, не знам дали вие имате, но аз лично ще се включа. Аз може ли да се включа? Значи, хайде, заповядайте, зумба, Гери, силни аплодисменти! Ама трябва наистина да се включвате, моля ви се. Моля ви, чакайте. Ако евентуално някой реши все пак, след като това, което тук се случва, реши да...